покажа как да отстраним проблема на заглъхването при Минск 3.1.1.2 и другите модели. Ето го. И по принцип слагаме от тия свещи. Тия. Нормалните, които са. Ама проблемът с тия свещи е, че когато загрее двигателя и не мога да подават иска. И затова се прави това. Взима се от ръзачка, писа колонката и си влиза. Сега с тази свещ съм карал силно 10 км и не ми заглъхва нищо. Ето видите, пиете колонката, свещ от ръзачка. Нормална ръзачка. Малките свещи. Ето. Сложи така свещ и повече няма да глъхне никога. Ето, завиваме, слагаме. И тази свещ, колкото знам, може да издържа много високи температури. Такива свещи. Те са направени за ръзачки. А тия нормалните не са. Пак баща ще ги сменяш, че с такива свещи глъхна. Това слагаме от ръзачка.